Здравейте хора! Днешното ревю е на Водородната соната от Иан М. Банкс. Иан М. Банкс е един от най-известните шотландски автори на научна фантастика през последните 30 години. В интернет го намерих преведен като Иан М. Банкс, което е отвъд смешно, но както и да е. Най-популярна е серията му романи за културата, които са самостоятелни произведения, но се развиват в една и съща вселена. От тях на български открих само Играчът на играчите, която съм чел отдавна, но си спомням доста добре като отлична. Водородната соната е най-новото попълнение в серията, излязло през 2012, точно на време за 25 годишнината от първия роман за културата. Като цяло съм раздвоен относно качествата на този роман. От една страна, Банкс умее да създава изключително интересни светове, пълни с всякакви любопитни неща. По този параграф нямам никакви оплаквания. Идеята за културата като съвкупност от биологични индивиди и машини от всякакъв вид е много интересна и създава усещане за мащабност и размах, а е интересен фон за развитието на действието. От друга страна, действие ще видите доста малко, а когато го има, ще е скучно. Не съм очаквал нон-стоп екшън, но на моменти нещата определено се точеха. Плюс това, постоянното прескачане между гледни точки беше хаотично и объркващо и през целия роман имах усещането, че съм изпуснал нещо и не знам кой за какво се бори. Единственото нещо, което ме държеше до края на книгата, бяха любопитните нещица, технологии, говорещи космически кораби и всякакви други причудливи фантасмагории от съзнанието на Банкс. Краят на книгата също не ми хареса, беше антиклимактичен, не ме изненада с нищо и помислих, че ми липсва парче от книгата. Главната героиня, лейтенант от запаса Вир Косонт, е показана като принципно безпомощна и леко смотана, въпреки че има 4 ръце и свири на музикален инструмент, който е абсурдно сложен за останалите немодифицирани хора. През повечето време от пълната и липса на умения за оцеляване, пък камо ли водене на битки, я спасява един свръхинтелигентен изкуствен интелект в лицето на космическия кораб Mistake Not. Между другото, космическите кораби от културата имат навика да се избират изключително странни имена, като например You Call This Clean или пък Just the Washing Instruction Chip in Life's Rich Tapestry. Доста симпатично само по себе си. Всъщност, изкуствените интелекти от тези кораби бяха най-сложните и интересни герои в цялото произведение. И това е като се има предвид, че нито един от героите не претърпя никакво развитие през целия роман и колкото и неща да им се случваха, така и не можах да се накарам да ми пука за тях. В заключение, това определено не е най-добрият роман на Банкс, не е най-ужасното нещо, което съм чел, но в най-добрия случай е просто окей. Ако ви харесват неща в стил виж всичкия як sci-fi shit, който мога да измисля, пил-пил, лазери, нанотехнологии, говорещи кораби и не ви пука, че героите са плоски и фабулата е зле, значи Водородната соната ще ви хареса. Представете си, че сте едни туристи и се разходете из странния свят, роден от въображението на Банкс. Аз обаче предпочитам добре разказаните истории и хубавия свят, в който са те, да е просто бонус, а не само цел. Благодаря ви, че гледахте и ако ви е харесало, не забравяйте да споделите това видео с всичките си приятели.